Време е за хол. Хол е смесен, защото скоро излизам отпуска и отивам на море. Това е първото нещо, което си взех. Лента на Hello Kitty. Беше супер ефтина. Значи пише 3 евро. Обаче я взех за 1,50 евро, защото има намаление в Синсей. Продължаваме с ето този плик. Бях в Джумбо. Ето тази шапка идиотка с връзка. Не е ли супер як? Много обичам шапки идиотки. Следващото, което си взе, тази пола панталон скорт. Реално. Отзад е панталонки, отпред е пола и не знам, ще ви го покажа в някой аутфит. Не е от Jumbo, от Elsie Waikiki. И си поръчах още 2 чифта, по-тъмнодънково и бяло. Jumbo си взех джапанки, значи аз съм си взимала и преди оттам. Издържат години издържат 1,50 или нещо от сорта, ще ви изложа. Клечки за уши. В Jumbo в интерес на истината има един огромен пакет с 4 ето такива и е ефтин. Това по средата мисля, че е бамбук. Същото нещо, което също е от Jumbo, са ето тези щипки за кърпа. И последното нещо от Jumbo е ето тази шапка, която също седи много яко. Сега ще ви покажа. Нацапах я с фондите. И ето я и тази шапчица. Много сладичка. Да ви кажа, много добри попадения от Jumbo. Следващото нещо, което си взех е ето тази риска, която е с къс ръкав и е от Синсей и ми прави впечатление, че са започнали да пускат дрехи от по-естествени материали. Това е Лени Вискоза. Следващото също са ето такива малко по-дълги панталонки, дънкови, много леки и тънички. Следващото е ето тези панталонки, които супер много ми харесват. Много съм започнала да харесвам рей точки. Как са от някакъв естествен материал. Тук от DM съм си взела мелатонин да пробвам спрей. Това е последното, което съм си взела. Са ето такива панталонки. Най-обикновени, с ластик, за да не стягат горе. Много як хол. Аз съм много доволна.